Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате, днес играме Rocket League и продължаваме с сезона ни. Както виждате, продължаваме си с четвъртата позиция, положението е доста зле. Но при две победи днес може да се изкачиме в класация, с което ще бъде нещо невероятно. Но играваме срещу Експрес, тия са на често място, това ще бъде просто позор, ако загубиме. Защото ние обичаме да губиме от тия деца под нас. Или са... Абе, като цяло, като са по-слаби от нас, обичаме да губим от такива, така че... Просто да внимаваме. А от тъски има тука. Дошъл от дотата. Айде, Волфи! Леле, мале, как се... Не, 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 не. Това там музика, бе. Това за първ път го чувам оле-оле да го викат. Разкарайте топката тук, момент, трябва ми буст, буст, буст. Гледайте сега хора до центъра, за да си взема буст. Не, как толкова криво ще я бия, бе? Оле, боже. Абе, ти колко си умен, ти колко си умен, не, не. Айде навънка. Clear ball, а така. Леле. Пич. Тук стана мармалат. Ах, то ме надскочи. Аз даже не изскочих, да. Аре, сени! Как? Пич. О, добре. Топ път успешно защитих. Клирбол, а тъй. Дай мен. Айде! Влеза! Влеза! Айде бе! Не бе! Как няма да влезе бе? Леле! Това беше на косъм. Вече толкова време нямаме гол се още. Ох, аз бутам и наши, и техни, и просто е мазало. Топката. Къде? Някой пази ли, браво бе! Мале! Не! Този наш е колко откачен. Ще си вкара бати автогол е мазен. А тъй. Сега ще се хлъзне. Ще се хлъзне. И! Тоя! Тоя просто ми я извади от гол линията. Мале! Ах, тука ме прецака. Разкарайте от там. Браво бе, пич. Браво бе, пич. Дай, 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 дай. Мале се удари там. Стига бе. Мале, днеска нямам никакъв късмет. Не мога вкарвам. Айде, айде. Браво бе. Поне асистирах. Трудна среща. Не мога вкараме гол. Леле, тъска скача като луд. Трябва да я махнем. Мале, не, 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 не. Напред. Леле, колко съм добър. Не, не ми го взимай. Вземи го. Ти фака ми изрода. Далеч от нашата врата. Ей, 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 далеч. Фак, фак. Уоу, комбо, ломбо. Браво, вратарчо. Стой си там. Така. Повеждам! Стрелям! Ще вкарам ли насяваш гол? Айде! Йес! 2-0. Ох, това как се притесних само. Такъв как се поведох само и... Айде. Първи съм. Какво ви казах, ей. Их, тая, ако я бях напипал... От центъра я вкарвах. Пич, пази се! Абе брат, абе брат, като ще те отнесат! One minute. Фак, разкарайте топката! Оле!
Айде, влеза! Караха си автогол! Не! Фак, изпуснах я. Далеч от тук! Не, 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 далеч! А така. 30 секунди! Печелиме, печелиме. Печелиме! Го! Хайде, хайде! Твес! Ама, защо нашите ме бутат, бе, изурни такива? Оооо, колко шибан рекошет направих! 10-9, хайде! Няма шанс, няма шанс! Yes, бе! Спечелихме, така. Ами, би трябвало сега да се дигнем в класацията, надявам се. Трето място, а така. Оф, ти обаче имат само по две загуби. Добре. Сега гледаме също Rebels. Ле, тия са на последно място. Тия трябва да ги смажеме 100%. Просто ако не ги смажеме, това ще бъде позор. Имат само две победи и 9 загуби. Да видиме. Все пак не трябва да ги подценяваме, защото така много лесно ще паднем. Съм даун! Аре, пич! Ето, какво ви казах? Какво ви казах? Нещаста работа! Как? 11 секунда ще ни вкарат, аз па 9-та. Просто... Ужас! Срещу последните. Леле. Танют! Тия, преди малко не допускахме гол, а сега тия в 11 секунда допускаме гол. What the fuck е това, бе? Дай мен. Давай! Вадия! А така. Не бе, пич, бе! Не бе, защо ми я пипна, бе? Оф. Брат, тука е бак ти късмет, извадихме. Кой ми взе буста? Леле, ще го факам и... Гол! Браво, бе! Аз съм с 0 точки. Леле, срам и позор. А, взех 5 точки. Мазни 5 точки. Аз дори не съм стрелял във вратата. Оф, какво правиш, бе, мен? Топа скача като... И знаех си, че така ще стане. Назад. Аааа! Разкари топката. Разкарите топката! Мале тая как се хлъзна, човек. Хора, точно по гол линията. Точно. Тая много гадно скочи. Чай, тази ще мина назад. Така. Сега напред. Оу. Бързо, сън. Какво правиш, бе? Олеле. Така, напред. Пит, защо? Влезна! Не! Мале! Ужас! Фак! Няма никой на вратата, аз съм! Добре, малко го побутнах аз. Не, та няма шанс да влезе. Пич, само ми я върни. А така! Какво отиграване? Изстрел! Оооо! Отиграване на годината! Гледайте! Сплъмането после дънгара! Оооо, не! Просто това си заслужаваше да отира... трябваше на първо място да съм по точки. Просто няма такъв гол. Мале, тия ни вкараха. Ох, не са ни. Трудна работа са. Нищо, че са на последно място.
Не, брат, не валяй. Айде! И никой не успя да засече. Бау! А! Фак, тука се изложих. Добре, бе! Фак! Пази се мен! Леле, мале, как те избутах мазно! И ти помогнах! То ме вкрапа във вратата! Не! Не успяхме! Една минута! Трябва да бъдем много внимателни! Не искам да ни вкарат в последните секунди! Пак то ми се качи на конче! Пичи, чистия! Браво! О, фак. Айде! Иначе съм на второ място, си делиме точките на... Стой на първото, дето е. Ааа, тръгнах мишката без дискъм! Мале, не! Аз се изчистих. Найс. Тирок на първо място. Съни! Какво направих аз, бе? Не ме интересува, дайте да биеме! Напред! Дайте, спечелихме, спечелихме! Айде, бе! Не! Йес! А така! Две поредни победи, това не се е случвало. Май, не знам. И... Второ място, бичес! Йес! Добре, хора, заслужаваше си. Справихме се прекрасно. Имаме шанс вече и за първото място. Та това ще бъде всичко този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, харесайте, оставете ми коментар и се абонирайте за моят канал. Заради да се видим всеки ден. Бори чак с мен. Ще се видим на следващия клип. Чао!